Така, хора, съм диджей Гот, а с мен е Джига Ханковър. Ахой! И всъщност името ми е Кристиано, това е Гошо. Герби. Той си снима с мене клип на нещо като истината или се усмиляваш, само че е по-различно. Ние сме применили името на диджей Гот на вашите услуги. Сега, тъй като нямаме камера, използваме телефон. Е, значи би хубаво. Ей, хора! Забравете това, което каза диджей Гот. Ние, нашите клипове ще се казват диджейте. Така, тъй като нямам предизвикателство, ще напишете в коментарите. Така. Защото... Да, малко да говоря аз. Чакай малко. Така. Тук върнах се, приятели ми, искаш да снимаме този път. Тъй като нямам предизвикателство, да снимаме клип как се плашим в тълното. Какво? Да снимаме клип как се плашим в тълното. Така, приятели, върнахме се, аз съм DJ Hangover. И... В не то... си ти подържа малко начало. Малко. Това е първия ни епизод. И понеже нямаме хора, които да ни пращат предизвикателства. Пишете коментари В YouTube. В YouTube, Twitter или Facebook. Ще си пратим и пощите. В описанието ще напишем пощите, нашите пощи, нашите твитъри. И може да пишете също в... За какво ще ни пишат по пощата? Предизвикателствата. И ще сложим и V-Box серия. Ще направим V-Box серия, защото не всички хора. Добре, ама аз ще си направим. V-Box-а е малко скапан, защото побира малки. По-малки от 10 минути. Те, че да говорим бързо. Казахме. Също може да пишете в групата DJ Got Fan във Facebook. Да. Вие ще видите една снимка, която аз съм качил. Сам съм си я направил с една програма, която ще напиша в описанието. Но тъкато вече няма нищо в замундата, защото сигурно не остарява там. Ще се опитам да намеря друг линк. Ако имате въпрос как съм я направил или да ви помогна, затова не ме питайте и ще ми пратя скайпа. Да, и също ще си пратим скайповете. Ще напишем скайповете ни в описанието. Така, тъй като вече е вечер, не знам какво ще е предизвикателството. Така, трябва да измислим нещо бързо. Как минаваме през местата с духове? Може да измислим всичко. Гошо? Но само вие измисляте хубавите идеи. Така че... Ние нямаме 500 идеи. Така че... Ай сега, Гошо, моето предизвикателство към тебе е да се навреш тук. Покажи го на зрителите, брат ми. Ето и тук. Много не се вижда. По-хубаво се вижда на такова. Абе, има и ниш... Така. И аз трябва да се напъхам вътре. И
Извинете ме. Така хора, върна се, майко му се обаждаше. Защото все пак ще живеем с майките си. Защото... Такъв е живота. Същото. Но хей хора, няма да се пъхна в шахтата. Може и да мога... Няма да мога да изляза. Така че... Няма как да можеш и да влезеш. А за малко да вляза. Можеш па да излезеш. Не, бъде. Така. Оф, тъй като няма предизвикателство, заради това този клип ще го, може да го спрем сега. Но за сега ви молим с Гошо да пращате коментари. Ако не знаете за този клип, ще го пускаме във Facebook, Twitter и ще го пускаме там. VBox, YouTube. Да. И знам, че ще направим нови VBox, защото... Аз си имам. И си ми е добре. И е по... Не, аз просто ми е по-различно. Ей, хора! Това не беше клип. Следващите ще са истински клипове. Сега просто искахме да ви кажем да ни пишете предизвикателства. А предизвикателствата... Да са нормални. Да са в рамките да на нормалното. Да не са штури, като да скачаме от сгради. И да са в рамките, където сме. И да не ходим по бельо, в магазини или както на някакви глупости. В рамките на нормалното. Нормалното! Освен ако звъним на някой. Да. Извън рамките на нормалното е позволено звъненето на чужди номера. И без целени на балони. С целени на балони. Тън-тън-тън! Аре, разбира ни това цели! Опа, настъпах ли ти сум? Да. Представи! Добре, това беше нашия клип и чао от нас. Спри го! Ще свър... Няма да може да го качим в VBox. По-добър. Но, за сега, ще ви кажа чао. Спрям ли на пауза? Не, спрям. Сега ще ви кажа чао и от мене. Сега и той, от мене! Той ми беше просто гост, иначе може някои клипове да са без него. Може. Може. Иначе, ако не сте се абонирали или нещо такова, поне се радвам, че сте ми гледали клиповете. Че сте ни гледали клиповете. Не мисли само за себе си. Моя канал, не твой. Аз качвам клиповете, а ние просто звамата ги снимаме. Аз ще снимам по-интересни сам във къщи. Добре. Мисля, че това беше от мен и до скоро. Да, кажи го пак. И от мен. Уху!